Добър ден! Това са новините на Евронюс България в 11. Аз съм Диана Радева. В началото на мисията да видим акцентите. Още напрежение и политически престрелки в ДПС. Ще се стигне ли до разцепление в партията? Втори ден протести на аптеките в цялата страна. Турския президент Реджеп Ердоган предлага да е посредник в мирни преговори между Украина и Русия. Втори ден обвинения и напрежение в редиците на ДПС. Ще се стигне ли до разцепление в партията? Колегата Тоня Стоянович следи темата. Здравей, Тоня, какво се случва днес? Здравей, Диана. Към този час върви закрито заседанието в залата на Народното събрание, тъй като се обсъжда на закрито заседание позицията на страната ни във връзка в конфликта в Украина, която ще бъде представена на срещата на върха на НАТО във Вашингтон. За това обаче след малко, както и ти каза по-рано, основна тема в кулоарите на парламента е разцеплението в ДПС. Днес е за първи път да кажем, че съпредседателят на ДПС Джавдет Чакъров си позволи официално да каже, че разцеплението в ДПС вече е в ход. А причината е, както темата се развива още от вчерашния ден, че има напрежение между двамата съпредседатели, а именно Джевдет Чакъров и Делян Пеевски, как трябва да бъде управлявана партията и какви позиции да заема тя. Както стана ясно още вчера, 15 от депутатите на ДПС гласуваха против кабинета на Росен Желязков, а Делян Пеевски в седмиците преди това убеждаваше цялата аудитория и партията, че ДПС ще гласува за кабинета на Росен Желязков. Посланието обаче, част от депутатите на ДПС да гласуват против кабинета на Росен Желязков, доколкото разбираме, така било предоставено от почетния председател на ДПС Ахмед Доган. По-рано днес и Рамадан Аталай, който от вчера вече е независим депутат, именно за това, защото не подкрепя политиките на Делян Пеевски, заяви, че основното напрежение е между двамата съпредседатели и как трябва да бъде управлявана партията. Още обаче за конфликта и това, което казаха по-рано основните действащи лица, вижте сега. Призовавам партията да остане цяла. Ако някой мисли, че може с изгонването на авторитети и да стане по-авторитетен, няма как да го постигне. Първото и второто, което е, вие видяхте, че Движението за права и свободи достатъчно съпротивителни сили има и когато някой посегне на непреходните ценности на тази партия, те се проявяват не само от мене. Виждате и структурите. Господин Аталай, какво смятате? Какъв знак беше вчера? Не мога да смятам. Разделено гласуване на ДПС. И на съпредседателите. Единият гласува за, другият против. Нещо нормално. Единият води така автентичната политика на ДПС, което не се личи, защото той не е много от активните, но по всяка вероятност ще стане. За кого говорите, за господин Чакъров? По всяка вероятност, а другия е много амбициозен. Пожелавам му амбициите така да си ги постигне. Тоест, може да се каже, че има разногласия между Делян Пеевски и Джевдет Чакъров. Има разногласия между господин Доган и господин Пеевски, между партията и начина на управление на партията. Като цяло в групата има напрежение, ако трябва да бъде откровен, защото колективните органи в ДПС трябва да работят. Това са принципи, които трябва да бъдат възстановени. Да се надяваме, че няма да има разцепление, но ще видим и процесите са в ход и трябва да надделее разума. Единството и силата на ДПС трябва да бъде запазено, но трябва да се променят принципите на управление в партията, защото едноличното управление видя се, че води до тези процеси. Има ли опасност за националната сигурност от разцепването на ДПС? Докато ГЕРБ, докато има в него толкова български мюсюлмани, няма никаква опасност. Това са си вътрешни партийни неща на една българска партия, която е сполетяла почти всички други, да не кажа всички други. Са отлюсвани, отпадали, изключвани хора. Дори в ГЕРБ преди години, за което не знам дали съм бил прав, но го направих. Най-силният ми човек в партията я напусна.
Не, на последно място трябва да кажем, че Джейхан Ибрямов от тази сутрин също седна на последната редица в Народното събрание или там, където застават независимите депутати. Както знаете, късно снощи от област Търговище поискаха неговата оставка, именно защото той гласува против кабинета на Росен Желязков. Както казах и по-рано, в момента тече е закрито заседание на депутатите във връзка с позицията на страната ни за насрещата на върха в Вашингтон. Изслушват Димитър Главчев и военния министър Атанас Запрянов. Главчев убеди аудиторията, че няма нищо ново в позицията на страната ни относно военния конфликт в Украйна от тази, която е била представена на срещите в Мадрид и Вилнюс. Още обаче за притесненията на депутатите преди да закрият заседанието, ще обсъждаме позиции и документи, които са секретни за българския народ и за българския парламент. Тоест няма да можем да обсъждаме позицията сега. Но тази позиция на срещата на върха ще стане публична за целия свят. Какво точно правим днес? Няма и нищо неестествено и странно в позицията, която сме приели. Тя е приета по начин, по който е приемана през всичките години. И да успокоя най-вече българските граждани, въобще не може и да става дума, че ще бъдат изпращани български войски в Украина. Нито е обсъждана такава тема, нито предстои да бъде обсъждана. Няма как с премиера да разсекретиме позицията, тъй като тя се базира на секретни документи на НАТО. Госпожо председател, много ви моля да напомните на министъра на отбраната разпоредбата на член 112 на правилника, в която той няма право да отказва информация, дори тя да е с гриф строго секретно, на народен представител. Какво точно в позицията на Република България смути президента Радев, така че той да откаже да води делегацията на съвета на НАТО в Вашингтон? Тази сюжетна линия беше планувана по друг начин. Народното събрание да избере президента и той да представи позицията в НАТО. След като беше получен отказ от Народното събрание, Соломоновско решение да отидат двама. Но президента явно не иска да дели представителство на тази среща с господин Главчев. Я мисля, че президентът Радев е абсолютно прав, когато е отказал да води и да защитава подобна теза пред партньорите ни в НАТО. И за да не ви излежа като общи приказки, предлагам това заседание, госпожо председател, да е закрито. И още едно разцепление, на този път в партия Величие. По-рано Етиен Леви заяви, че има напрежение в формацията. Както знаете, Велин Михайлов поиска председателя на парламентарната група Николай Марков и Виктория Василева да напуснат партията. Какво обаче ще се случи по този казус и ще има ли още едно разделение в парламента? Ще разберем по-късно. Благодарим ти, Тоня Стоянович, с последните новини от Народното събрание. И към политическите коментари. Края на Пеевски като лидер на ДПС е виден. Това заяви политическият психолог професор Антонета Христова пред Евронюс България. Според Христова, партията няма интерес да изключва депутатите от движението, които гласуваха срещу кабинета Желязков, защото групата ще се разпадне и ДПС ще стане трета политическа сила. По думите и решението на Доган да постави двама лидери начело на партията автоматично е довело до криза. А според журналиста Йохан Андай, влиянието на почетния председател на движението вече е отслабено. ДПС виждаме, че е разделено по принцип. И е разделено именно по линията Пеевски. Разбира се и по линията на поведението на елитите в ДПС. Тоест има няколко разделителни линии. Тези разделителни линии предполагат слабост на организацията. За това много зависи от следващите дни как ще реагира Доган, а и Пеевски, защото може да се тръгне на война, може и напротив да не се тръгне, но стила на управление на ДПС не е този, който налагаше Пеевски. Не е този, който е с раз. Единственият човек, който искрено искаше да има правителство, беше Доган. Пеевски. Защото Пеевски беше заложил всичко, за да бъде втори. Имаше пълното право, защото си изпълни своята част от заложеното, защото искаше да бъде легитимиран абсолютно официално в коалиционна формула, докато Борисов му показа
пренебрежение, даже в ситуация, в която самия Борисов не си беше изпълнил своята част от формулата. Затова сложни отношения, аз не смятам, че двамата вече си имат този вид доверие, който допускахме в началото, че може от интереси да се съчетае. И нещата не вървят на добре, нито по отношение на правителство, нито по отношение на бъдещо представяне на старите партии в бъдещи избори. Самите изяви на Доган чрез писма, обръщения, декларации показаха, че той вече не е в онази форма, която приляга на лидер на партия, която претендира да е балансьор в политическия живот в България. За кое говоря? Не може единия месец да твърдиш, че е феномен Делян Пеевски и че всички хубави неща в българския парламент се случват благодарение на новия председател на ДПС. Не са минали месец и половина, принуденият Доган излиза с нова формула съпредседатели. И то само защото 2-3 организации в Турция подскочиха, че не е редно етническа турска партия да бъде ръководена от човек, който не е представител на етноса. И към другите новини. Втори ден протести на аптеките в цялата страна. Фармацевтите спират работа за час. Всяка аптека ще решава кога и как да протестира, като ще бъдат обслужвани само спешните случаи. Повече за недоволството на фармацевтите сега ще ни разкаже Таня Байрактарова. Здравей, Таня! Здравей от мен. Намираме се в жилищен квартал Разсадника в аптека в София. А поводът да сме тук е недоволството на фармацевтите, които се очаква днес между 14 и 16 часа да затворят всички аптеки в страната. А също така се очаква утре и да подадат едномесечното си предизвестие да прекратят работата си с здравноосигурителната каса. Тук до мен е магистър-фармацевтът Дарина Лалева, която ще ни каже какви последствия обаче може да доведе това спрямо пациентите, както и пациентката Мария Власева всъщност. Това е Дарина Лалева, магистър-фармацевт, извинявам се. От Мария Власева ще разберем какво я притеснява като пациент. Кажете ни, вие току-що взехте лекарства, какво следва, ако тази наредба бъде променена? Болна съм, трудно идвам до най-близката аптека. Ако няма всички лекарства, какво става? Почват мъките. Здравоопазването за пациента ли е или за здравната каса? Просто необмислена работа. Така го виждам като пациент. Ние сме болни, а трябва да обикаляме. Имам една моя братовчетка с дете аутист и тя сърдечно болна. Как си купува лекарствата? А като вземе едно лекарство, вече рецептата не може да я отвори и да взима останалите по други места. Наистина е необмислено. Просто пациента нека да бъде на първо място, а не удобствата на здравната каса и на обслужването като цяло. Кажете ни всъщност и вашата гледна точка относно това, какво би било довело това да се прекрати договора с здравната осигурителна каса към пациенти. Тъй като предложението на здравната каса е цялата лекарствена терапия да бъде обединена в едно електронно предписание само с една такса на обслужване, което от своя страна ще доведе до недостатъчно изплащане на разходите от нашата гледна точка и пациентите ще бъдат затруднени в получаването на собствената си терапия и нашата грижа към тях. Какъв е вашият апел? Нашият апел е към всички медицински и здравни институции, преди да вземат каквито и да било решения, внимателно още веднъж да премислят, да преразгледат наредбата и внимателно да помислят какви последствия действително биха довели както за нас, така и за пациентите. Чухте какво ни каза магистър-фармацевтата Дарина Лалова, както и пациентката за нейните притеснения. Ние продължаваме да следим темата. Останете с нас и в следващите ни емисии. Таня Байрактарова, благодарим ти.
Горещините рязко увеличават риска от инфаркт, предупреждават лекарите. Според кардиолога доцент Борислав Ацев, при температури от 42 градуса, рисковете от сърдечен удар се покачват от 18% до 72%. Първо, при липса на необходимост да се излиза в горещото време, това не трябва да се прави. Второ, никога сам в тези горещини. Имам предвид хората, които не са професионално ангажирани в горещините или ходят на походи, да не са сами, никога сами. Второ, да си проверяват, да проверяват близки роднини, които живеят сами, защото най-честите смъртни случаи са при такива хора. И винаги с вода. Винаги на 20 минути трябва да се отпива вода. И към новините от света. Турският президент Реджеп Ердоган изрази готовност да посредничи при евентуални преговори за мир между Украйна и Русия. Ердоган се срещна с руския си колега Владимир Путин в кулоарите на срещата на Шанхайската организация за сътрудничество в Астана. Ердоган и друг път е предлагал посредническа роля за спиране на бойните действия в Украйна. Реджеп Таип Ердоган заяви по време на разговорите си с Владимир Путин в рамките на срещата на върха на Шанхайската организация за сътрудничество, че Анкара може да се опита да положи основите на споразумение за прекратяване на огъня между Русия и Украйна. Това съобщи дирекцията по комуникации на турското президентство, цитирана от световните агенции. Турския лидер е изтъкнал пред руския си колега, че Турция ще продължи да полага усилия за установяването на мир в региона и в света, както и че Турция може да създаде основа за споразумение, което да сложи край на продължаващата война между Русия и Украйна. По думите на Ердоган е възможно постигането на мир, като това да удовлетворява и двете страни. Двамата лидери са обсъдили и войната в Газа, напрежението в Сирия, борбата с тероризма. Турският президент е заявил, че нападенията на Израел над палестинските територии и заплахите му срещу Ливан са насочени срещу регионалния и световния мир, както и че разпространяването на конфликтите ще нанесе най-големи щети на държавите в региона. Путин и Ердоган са изразили надежда търговският стокооборот между двете страни да достигне 100 милиарда долара годишно, от сегашното ниво от около 55 милиарда. Виктор Орбан иска да бъде миротворец, така някои световни медии описват целта на посещението на унгарския премиер в Украйна. Политико отбелязва, че идеята, която е лансирал Орбан в Киев за незабавно прекратяване на огъня, което да хвърли мост към преговори за мир, не е нова. Но Володимир Зеленски избегна да отговори дали би възприел подобна идея и при какви условия. Срещата на унгарския премиер Виктор Орбан и украинския президент Володимир Зеленски в Киев е във фокуса на световните медии. Орбан направи първото си посещение в обхванатата от войната страна, след като Унгария пое ротационното председателство на Европейския съвет. Отправи молба към Зеленски за започване на преговори за мирно уреждане на конфликта. Украинският лидер изрази сдържан оптимизъм относно идеята на госта си, но заяви, че отношенията с Унгария са поставени на ново ниво. По принцип виждаме, че отношенията между Украйна и Унгария са напълно различни. Обръщаме внимание на взаимните си интереси. Сред лидерите на Европейския съюз Орбан е в най-добри отношения с руския президент Владимир Путин. Той редовно блокира усилията на Европейския съюз за предоставяне на помощ на Украйна. Той каза пред Зеленски, че войната е най-важният въпрос за Европа и препоръча незабавно прекратяване на огъня. Тези призиви предизвикаха реакции в цял свят. Посланникът на Съединените щати в Унгария смята, че срещата е положителен знак за напредък. Съединените американски щати са признателни на министър-председателя Виктор Орбан за посещението му в Киев. Това е добър знак, който ще доведе до напредък. Очакваме да научим повече за проведените дискусии и до какво могат да доведат. Два дни преди визитата на Орбан, Унгария пое 6-месечното ротационно председателство на Европейския съвет. Позицията дава възможност на Будапеща да определя дневния ред на 27-членния блок. Смятана за близък съюзник на Русия, Унгария винаги се противопоставя на всякакви санкции срещу Москва.
Защитата на източната граница на Европейския съюз трябва да стане международен въпрос в рамките на блока. Затова призоваха военните министри на Литва и Полша при посещение на граничен пункт между Балтийската държава и Беларус. Скоро в Литва ще пристигне допълнително оборудване за охрана на границите. Министрите на отбраната на Литва и Полша призоваха за интернационализация на защитата на източната граница на Европейския съюз и НАТО. Лаурина Скашунас и Владислав Кошиняк-Камиш посетиха контролно-пропускателен пункт на границата на Литва с Беларус. Кашунас каза, че системата за охрана на националната граница ще изисква около 600 милиона евро за следващите 10 години. Полската държава заедно с своите съюзници ще направи всичко, за да защити още по-добре източната граница на Европейския съюз и НАТО. Това е наше призвание и приоритет и трябва да бъде изпълнено не само от националните държави, но и от Европейския съюз. Затова призоваваме за интернационализация на този въпрос. Защитата на границите е ключова задача. Европейския съюз трябва да бъде ангажиран с това. Преди срещата на върха на Европейския съюз миналата седмица, лидерите на Естония, Латвия, Литва и Полша подписаха писмо, което призовава Европейския съюз да участва както политически, така и финансово в изграждането на отбранителна линия на стойност 2 милиарда и половина евро по източната граница на блока с Русия и Беларус за защита от военни и хибридни атаки. Така се разделяме. Останете с Евронюс България. Хубав ден!